Докато си пека лицето, отивам да си направя косата, ще я кажа да изпека. Косата си я правих с нощи и тя пак е за правене и сега пак ще я правя. Така, косата ми е готова. И обикновено пада за няколко часа, затова имаме само 1 час за снимане, докато не се разпадне напълно. Let's go! Ще снимаме тези шалове нови, които са с 2 лица. Този сет и палто, както и тази ръчно изработена чантичка. Това е за коледното ни намаление. Пропуснах и тази шапка, която е с ръчно пришити камъни. Сериозно борче. Лукс. Този софтбокс, те са 2 всъщност, ги взех от Amazon. Ще оставя линк. Ринга малко ми се е изчупил, но го ползвам като статив. Готови сме с снимките. Сега ще ви покажа с кои програми обработвам и част от самия процес. Днес заминаваме на коледна почивка. Колкото може да е коледна. Това, което първо правим, е да създадем папка и да изберем снимките, които най-много ни харесват и да ги добавим в любими, така че да бъде по-лесно, когато ги обработваме. Мисля, че е важно да отбележа, че всички снимки, които правим за сайта ни, са снимани с iPhone 14 Pro. Като лично според мен, ако не снимате в професионално студио, не е необходимо да се взима професионален фотоапарат, тъй като с новите телефони и технологии може да се постигне доста висока резолюция на снимките. Това са част от програмите, които използваме за обработване на снимки. Основно използваме на първо място Snapseed, с която обработваме цветовете и контрастите на снимките, като се стараем да запазим максимално самите цветове и тонове на дрехите, за да изглеждат по естествен начин и просто те да изпъкват на преден план. Ето, например, тази снимка, която е тип портрет. От главното меню избираме Selective и това меню ви дава възможност да оправяте брайтнеса, контраста, да използвате Smooth ефект и още няколко опции, в зависимост от това дали искате снимката да стане по-светла, по-тъмна, замъглена или не. На следващо място използваме така известният FaceApp, тъй като обработваме снимките в момента на телефон. Ако е на компютър, Photoshop би бил доста по-подходящ. Използваме тази програма с цел да закрием несъвършенства, като тъмни кръгове или торбички под очите, както е в случая на тази снимка. Но отново да има минимална корекция, която да не личи, защото, както споменах, главната цел е дрехата да изпъкне, не толкова моделът на снимката. За дизайна на постовете, сторитата и общо взето доста от нещата, свързани с маркетинг, използваме Canva, като тя има платена и безплатна версия. Дори безплатната версия предлага неограничен брой опции. Това е темплейт, който ще използваме за стори с снимката, която преди малко обработихме. На същия принцип обработваме останалите снимки и след това ги качваме на сайта. Някой път ще ви покаже как работи платформата Shopify.
Сега отиваме на конна езда. И за финал нещо според мен много полезно като идея. Преди години винаги си правех на края на годината списък с goals, т.е. цели за следващата година. Отдавна не бях правила такъв списък, затова тази година реших да възобновя традицията и реших да поставя своите цели. Затова си взех цветни листа, такива стикерчета, които може да намерите в книжарниците в Jumbo или онлайн да си поръчате. За да ви е по-интересен самия процес, ще оставя и темплейт, който може да използвате. Моят е на английски, защото ми е по-лесно, тъй като работя на английски, но може и на български език да бъде. Така изглежда моят, няма да го показвам целия, но според мен е много полезно. Ако искате да си поставите нови цели за следващата година, било то дори да са 5, 10 или 15, и да видите какво ще изпълните от началото до края на годината.